Вече сме средата на декември, задават се празници. Неусетно как се изниза още една година от земния ни живот, която Бог ни подарява. В забързаното ни ежедневие не ни остава много време за размисли, за положителни емоции, всякакви такива неща. И по тази причина, като че ли по празниците, всеки търси начин да релаксира, да приповдигне настроението си, да се почувства зареден с положителна енергия, както казват хората в света. Откъде обаче идва настроението? Празнична украса в града, множество богато украсени витрини, пълни с отрупани с всякакъв вид цвят, топки, гирлянди, лампички и така нататък. Огромна елха на центъра пред общината, обикновено. Открити базари с дъх на греено вино, дървени въглища. От кафенетата се носи аромат на топло какао, на канела и всякакъв вид други аромати. Да, съгласна съм. Всичко това влияе на настроението ни. Влияят ни също огромните торби с подаръци, които хората изнасят от магазините. Влияе ни също непрекъснатото пожелание, весели празници, живи, здрави и така нататък. Всичко това определено ни влияе. Създава специфично настроение у всеки от нас. Душата ни някак се започва да се размеква, става по-топло и в този момент, като че ли светът стратегически започва да ни манипулира, бомбардирайки ни с всякакъв вид реклами относно всякакъв вид благотворителни каузи. Състрадателността, милосърдността, емпатията, всичко това са много хубави неща. Те са все качества, които проистичат от характер на Бога, на практика. Но дали точно това е коледният, така наречен коледен дух? Думата коледен в момента я използвам не като българското название на езическите празници, календи, а просто като съответстващата на английското Крисмас, което е свързано с раждането на Христос. Разберете ме правилно. С други думи. Въпросът на практика излиза, че точно това ли е духът на Христос? Познаваме ли го? Какъв е той? Докато размишлявах върху темата за идващите празници и раждането на Исус, в съзнанието ми се открои един много ясен стих от Библията. Толкова тривиална вече историята с мъдреците, с овчарите, с яслата, в която положиха малкото бебе, с това, че семейството на Йосиф и Мария, земните родители на Исус, не намери никъде място, за да отседне в Витлеем. И точно тогава в ума ми относно духът на Рождеството, какво представлява той? Ясно изникна един стих от посланието на апостол Павел към филипяните, в който той употребява точно този израз – Духът на Христос. Това е в посланието към филипяните, 2 глава, 5 стих. И Павел казва: имайте в себе си същия дух, който е имал и Исус Христос. И знаете ли, тук не става дума за Святия Дух, защото други преводи ни дават да разберем, че когато Павел казва имайте същия дух, има предвид, някои преводи казват същото съзнание, което беше в Христос Исус. Това е ревизирания превод на Българско библейско дружество. Имайте, казва друг превод, същият ум, т.е. същия начин на мислене. Друг превод казва имайте същото отношение. А някои руски преводи привеждат тази дума като чувствителност.
Затова днес няма да четем познатите текстове от Евангелията относно раждането на Исус Христос. Но искам да погледнем точно този текст и да поразсъждаваме върху това, какъв е духът на Христос, за който Павел говори тук на това място. Познаваме ли го? Имаме ли го? Ако довършим изречението на апостола до края, ще видим описанието на този дух в живота на Христос. Казва така от 5 до 8 стих. Имайте у себе си същото съзнание или същия дух, който беше в Христос Исус, който като беше в Божия образ, пак не сметна, че трябва твърдо да държи равенството с Бога, но се отказа от всичко, като взе на себе си образ на слуга и стана подобен на човеците и като се намери в човешки образ, смири себе си и стана послушен до смърт, даже смърт на кръст. Ние виждаме тук цялото това изречение ни говори за духът на Христос. Характеристиките му какви са? Смирение на първо място. Или себеотдаване. Послушание е второто. На практика това е покорство на Божията воля. И виждаме накрая посвещение, или с други думи, пълно изпълнение на дело и в действителност Божията воля, и то в най-голяма пълнота. Затова днес искам да започнем от първата характеристика, която споменах. Смирението на Христос. Вижте как е описано то в този текст. Като беше в Божия образ, пак не сметна, че трябва твърдо да държи равенството с Бога, но се отказа от всичко. Смирението на Исус ние виждаме, че започва с начина му на мислене и се отразява а този начин на мислене се отразява в неговите решения. Когато прочетем и контекста на този 5 стих, ние ще видим как Павел това го описва чрез наставленията си към вярващите в Филипи. Четем от 1 стих до 5 включително. И така, ако има някое насърчение в Христос или някоя отека в любовта и общение в духа или някое милосърдие и състрадание, направете радостта ми пълна, като имате една мисъл, като стоите в една и съща любов и бъдете единодушни и единомислени, казва апостол Павел. Не правете нищо от съперничество или от тщеславие, но всеки със смирено мъдрие смята другия по-горен от себе си. Не гледайте всеки само за своето, а всеки и за чуждото. Имайте у себе си същото съзнание или същия дух, което беше и у Христос Исус. Въпреки че това са пряко наставленията към вярващите, ясно се вижда, че образецът или моделът на живота на вярващия, той се заключава в Христос. Като Божий син, ние виждаме, че той беше равен на Бог. Равен в какво? Всичките божествени атрибути, всичките качества на характера, цялото отношение на сърцето, чувствителността, начин на мислене, сан, позиция или ако щете сравнете го с социален статус или положение. Ние виждаме тук, че Исус ги имаше, той беше равнопоставен на Отец. Беше точно толкова Бог, колкото е Бог сам Отец. Така ли е? Ако кажем, че Бог чрез Словото си е сътворил света,
Ние виждаме в Евангелието на Йоан, 1 глава, от 1 до 18 стихове, там се казва, че Исус Христос, единородният от Отца, Той беше това Слово, което първоначално беше у Бога и за което се казва, че беше Бог. Точно в този пасаж апостол Йоан казва, че Божието въплатено Слово в лицето на Исус Христос, то носи живот на света, то носи светлина на света и без Него не е станало нищо от това, което е станало. Разбирате ли за каква равнопоставеност говорим? В Троицата тя е по отношение на божествеността, по отношение на единодушието, по отношението на единомислието. Като казвам единодушие, имам предвид еднакво отношение за нещата. А като казвам единомислие, говоря за един и същи начин на мислене. Ние виждаме, че те имат еднаква чувствителност и еднакъв морален стандарт. Какъвто е Бог Отец, точно такъв го намираме и в единородния Негов Син Господ Исус Христос. Сега тези мисли карат ли ни да разберем по-добре защо точно в Неговите ръце, защо точно на Него Бог Отец се довери да изпълни тази мисия относно спасението на цялото човечество. Нямаше друг по-добър от Бог. Нямаше друг достоен за по-голямо доверие. Така ли е? Нямаше друг, освен Неговият единороден Син. Тоест, някой, който е част от самия Бог. С избора обаче на свободната си воля, Исус се отказа от всичко, което му даваше същите права и възможности, които имаше Отец. Божествените атрибути това бяха. Например, всеприсъстващ, всемогъщ, всеславен, всесилен. За този вид атрибути говорим. За определен период от време Бог Син се отказа да държи равенството с Бога по отношение на всички тези неща. Той отказа да бъде по едно и също време на всяко място. Сигурно си е мислил, добре де, за какво би ми било всичко това, ако няма с кого друга личност, имам предвид, с която да го споделя. Той не се отказа обаче да мисли, да чувства и да разсъждава, както Отец. Той не се отказа дори да говори или върши всичко, което виждаше и чуваше Отец му да върши в този момент. Ние виждаме в Евангелието на Йоанна 5 глава, Исус не се отказа от единството си с Отец, не се отказа от единодушието си, не се отказа от моралния си стандарт, който беше заедно с Отец, но се отказа единствено от това, на което той имаше същите права, които имаше Отец. Той прие с избора на своята свободна воля да подчини себе си, да покори собствените си решения, да покори собственото си съществуване, да покори собствената си мисъл и всичко, което той имаше и представляваше на някой друг. В случая на Бог Отец. По тези празници обикновено се активират много дейности с благотворителна цел за добри кауза в полза на нуждаещите се в нашето общество. Бедни, болни, сираци, вдовици, бездомни и така нататък. Но дали го правим със същия дух, дали го правим със същото отношение, което имаше Христос Исус по отношение на нас? Много хора го правят, защото така са възпитани.
други, за да удовлетворят собственото си чувство за чест, за достоинство, защото смятат, че това е правилно. Някои го правят и заради лична изгода дори, за да получат нещо в замяна. Имаме много примери за хора, и то не само от хората, които са редовни в църква, но има много такива примери за хора, които изобщо не влизат в църква, но са възпитани в някакъв вид човешки ценности. И те могат да го направят това. Въпросът е дали когато ние изпълняваме Божията воля, го правим със същия дух. Или приличаме повече на фарисея, който влезе в храма и казваше на Бог: благодаря ти, че не съм като този бирник. Благодаря ти, че не съм като другите човеци, особено като този бирник. Бирника имаше самосъзнание за греховната си природа и търсеше милост. Търсеше прошка от Бог. Той стоеше там в покаяние, докато фарисеят стоеше там щастлив, доволен от това, което е и това, което той представлява. Не всяка благотворителна кауза и не всяко благотворително дело е със същия дух, който беше в Христос Исус. В този смисъл, какво точно можем да видим, че смирението на Христос представляваше? Това представлява акт, с който ти подчиняваш доброволно живота си, цялото си съществуване, волята си, всичките си решения, действията си, делата си на някой друг, и то за общото благо. Исус доброволно подчини себе си, живота си, съществуването си на плана на Отец. Този план беше за спасяването на цялото човечество. От раждането си, през думите си, говоря за учението, което Исус проповядваше, през делата си, дори ако щете вземете чудесата и знаменията, които вършеше по време на служението си тук на земята, чак до смъртта си, след това възкресението и възнесението си, Исус подчини себе си на Отец и Неговия велик план за твоето и моето спасение. И Бог, Отец, го възнагради за това абсолютно подобаващо. Вижте как следващите стихове, след 8 стих в посланието на Филипяните, се описва това, което Христос получи заради това доброволно свое решение и подчинение. Апостол Павел казва: за това и Бог го превъзвиси и му подари името, което е над всяко друго име. Така че в името на Исус да се поклони всяко коляно от небесните и земните и подземните същества и всеки език да изповяда, че Исус Христос е Господ, за слава на Бога Отца. Смирението на Исус. Ние виждаме, че Той не търсеше слава за себе си. За слава на Бога Отца. Всичко, което е направено, всичко това беше за слава на Отец. И ние можем да видим в цялата Библия Евангелията, които описаха живота на Исус тук на земята. Ние можем да видим в тях, че това беше не просто един единствен акт. Тогава, когато Исус реши да дойде на земята и да се въплати в човешка, т.е. грешна плът, да вземе човешката природа. Ние го виждаме това като начин на живот в него.
По-късно Евангелието на Йоан говори за това, че на последната пасхална вечеря, която Исус прекара с учениците си, той казва: взе престилката, припаса се, стана и уми нозете на учениците си. Това беше пример за смирение, който той искаше да им даде тогава, казвайки им: това правете един на друг. Тогава Петър се възпротиви и му каза: не, как така, учител, ти ще измиеш нозете ми. Исус му каза: ако не го направя, нямаш дял с мене в моето царство. И тогава Петър веднага бързо реагира: едете тогава ме окъпи целия, нали, не само краката. Исус му каза: нямаш нужда. Никой от тях нямаше нужда. Защо? Защото Словото, което Исус им беше говорил, и те бяха приели от Него, като техен наставник духовен, това Слово ги беше умило вече. Това Слово чистише душите им и сърцата им от греха и от грешния начин на мислене. Това Слово беше онова нещо, което съединено с изливането на Святия Дух в сърцата им в деня на Петдесятница ги направи способни не само да живеят, не само да служат, но и да умрат за Него. Да умрат за своя Спасител. Считайки себе си недостойни да бъдат разпънати на кръст по същия начин, както бяха разпънали техния Господ. Това беше пример. Това беше начин на живот в Исус. И това стана пример и образец за Неговите ученици. След това го виждаме и в Гециманската градина. Преди да го заловят, Неговата молитва към Отец беше: ако е възможно, нека ми отмине тази чаша. Но Исус не спря до тук и каза: но не моята воля да бъде, а Твоята. Ето за такъв вид подчинение говоря. Доброволно Исус подчини волята си, решенията си на волята на Отец, на Божия план за спасение. Колко сила му трябва на човек, имам предвид личност в човешка плът като нашата, за да издържи всичките страдания, които Исус понесе. Бичуванията, охулванията, присмеха на кръста, хора, които наследяваха вечен живот, за които Той си даваше живота, за които Той умираше, несправедливо наказан за техните грехове, те му се присмиваха и му казваха: ако си Божий син, слез от кръста. И какви ли не други неща. Колко сили, вътрешна сила на духа е нужна, за да може някой в човешка плът да премине през това. Исус го направи. Това е духът на Исус. Той подчини себе си на това наказание, буквално. Той покори себе си на това. И то го направи доброволно. Защото знаеше, че това може да даде живот за през цялата вечност на много хора, с които Той, Отец и Святия Дух да споделят това време. Това е духа на Христос. Днес ни виждаме, че Писанието ни казва,
Исус стои отдясно на Отец в небесното светилище, там където присъства Бог, и ходатайства пред Отец като един велик първосвещеник за теб и за мен. Той ходатайства за оная прошка, към която се беше устремил бирника, влязал в храма да се помоли. Той ходатайства тогава, когато ние стоим в молитва пред Бога. Търсим лицето Му, търсим милостта Му, търсим всичко онова, което Той дава. С други думи, какво искам да кажа? Исус не само докато беше жив на тази земя, предаде себе си за нас. Не само докато беше физически, в физическото си тяло, Той подчини себе си на Бог Отец и на Божия план и на Божията воля. Но Той и днес продължава да стои в присъствието на Отец по същия начин. Избрал да бъде подчинен. Не знам дали сте мислили, какво щеше да се случи, ако Бог беше решил да не го възкреси? Какво щеше да се случи? Имам предвид с Исус, не с нас. Кръста беше вече факт. Но какво ако Отец ни беше заповядал връзките на смъртта да го пуснат? Ако Исус не беше преживял възкресението, с чия сила, с чий съд, с чия воля Исус възкръсна? С силата на Святия Дух. Това е Божията сила. Нали така? Това е Божия Дух. С заповедта на Бог, като главен съдия, който каза, че Сатана няма такова право. Смъртта няма право над живота на Христос. Ето това е Духът на Христос. Ето това е смирението, за което Той е наш пример. Да можеш да смириш себе си и да поставиш целия си живот и цялото си съществувание под ръководство, под подчинението, под заповедта на някой друг. Дали нашето смирение е точно такова? По какъв начин ние познаваме Духа на Христос? Само черпейки от Неговата милост? Или можем да почерпим и от желанието Му да дава? Самопожертвователно, разбира се. Живее ли Неговия Дух вътре в нас? Тоест, имаме ли същото отношение ние? Имаме ли същия начин на мислене? Имаме ли същата чувствителност? Имаме ли същото отношение за нещата? Такива, каквито бяха в Христос. Ако казваме, че сме смирени, тогава каква е характеристиката на нашето смирение? И не на последно място, от какво сме се отказали и в името на какво сме го направили? Много е добре всички тези въпроси да намерят отговор, докато стоим в молитва пред Бог. Нека да не ги избягваме. Нека да потърсим тези отговори. Защото празника на Рождество наближава. Не е Коледният дух само да се съберем с семействата си. Не е Коледният дух само да имаме отрупаната трапеза с храна. Не е Коледният дух да си разменим само подаръците.
Не е това коледният дух на практика. Но коледният дух е да имаме същия ум, същото отношение, същото смирение, което имаше Христос Исус. Аз вярвам, че ако ние приемем за стандарт образа, модела, който Той ни остави, то тогава ние ще можем да вършим всичко останало с правилните мотиви, поставяйки си правилните цели и вземайки правилните решения и в делничните ни, и в празничните дни. Така ли? Нека когато наближават празниците, да мислим за това. Какъв беше духът на Христос? Да мислим за Неговото смирение. И да мислим за това, как ние можем да го изявим днес. Да го покажем на дело и в действителност. И другите да го разберат. Другите да го оценят. Да го видят. Да го пожелаят. И да го придобият чрез покаяние пред Бога. Приемайки Исус за Господ и Спасител. Приемайки и отивайки да му се поклонят, така както овчарите приеха веста на ангелския хор, така както мъдреците приеха водителството на звездата, която ги доведе до Христос, отново в поклонение. И те му донесоха дарове. Скъпи дарове. Нека да мислим за духа на Христос в идващите празници. Амин.